Здравейте! В тази серия от уроци ще се опитаме да ви запознаем с езика за програмиране PHP или поне за основите. Както забелязвате, в момента съм отворил Wikipedia и нека да видим какво пише за езика PHP там. PHP е скриптов език за програмиране, широко използван главно за сървърни приложения и разработване на динамично веб съдържание. Тоест, PHP е език за програмиране, използва се предимно в веб среда за реализиране на широк кръг от услуги. Той е един от най-популярните езици за програмиране в интернет и популярността му расте непрекъснато. За вас най-важното в момента е да запомните, че PHP е език, чрез който можете да програмирате в интернет. За целта ви е нужен веб сървър. Тук виждам препратка към веб сървър. Веб сървърът предоставя информация на клиента под формата на HTML. Той чете PHP кода. За пренасенето на информацията се използва протокола HTTP. Популярни веб сървъри са Apache и Lite HTTPD. Това е най-важното, което вие трябва да знаете на този етап. За да можете да програмирате на PHP, на вас ви е нужен такъв сървър. В противен случай вие няма да можете да визуализирате този код в вашия браузър. Аз лично препоръчвам и използвам LAMP сервер. Ето тук съм показал препратка. Не е задължително да е LAMP сервер, може да е всякакъв един сервер. Дали ще е XAMPP, дали ще си инсталирате Apache директно, но аз предпочитам LAMP сервер поради причината, че в него се съдържат Apache и PHP едновременно. MySQL ще говорим малко по-късно. Няма нищо сложно в инсталацията му. Единственото, което трябва да запомните, е да си изключите Skype, когато го стартирате. Или да го стартирате, т.е. да го стартирате преди Skype. Тук от секция Download можете да го даунлоднете. Има версия за 32 битов или 64 битов. Аз лично ще пропусна тази стъпка, за да не губим време. Какво става, когато го инсталирате? Ето, аз ще покажа инсталацията. Ето, LAMP сервер, при мен е в E. Влизаме в папка LAMP. Какво виждаме ние? Виждаме няколко папки и няколко файла. Папката www е най-важната. В нея са всичките ваши проекти, ще седат тук. Вие, предполагам, сте го инсталирали преди малко и виждате индекс файл. Индекс, по принцип, винаги в една папка, когато не се посочи кой файл да се изпълни, се изпълнява файл с име php.php. index.php. Извинете. Така, след като сте го инсталирали и стартирали, стартира се от ето това. Тук се появява така, можете да го стартирате от localhost. Localhost. Когато отворите localhost, вие виждате това. Това всъщност е този индекс файл. Той се изпълнява и резултатът от изпълнението му е това. Друго много важно нещо, което трябва да имате, е среда за програмиране. Че са интеграционни среди за програмиране и да няма значение. Аз лично ползвам NetBeans. Това е NetBeans. Много важно е, когато го инсталирате, че преди това трябва да имате инсталирана Java Development Kit, т.е. Java, поради причината, че самата среда за програмиране е писана на Java. За да започнете да пишете, първо е нужно да създадете проект. Нека да създадем един проект. New Project. Отваря се прозорец. Този прозорец ни пита PHP, типа на проекта. Нека да е PHP Application. Цъкаме Next. Показва ни се името, което ще бъде, с което ще наричаме този проект. Нека го кръстиме Hello World. Идеята е, че когато се започва програмирането на един език, обикновено се дава един пример за визуализирането на прост текст и обикновено това е Hello World. Ако някой се чуди защо аз кръстявам този проект Hello World. Така, тук се
са останали стари. Тук папката, в която ще се намира, е точно тази www папка. Това е много важно. Open. И нека го кръстиме папката. Нека го кръстиме Hello. PHP версията, нека да бъде 5.2. Това няма значение на този етап. Тук е нещо много важно. Default encoding. Енкодинга представлява алгоритъм представлява начина, по който ще се визуализират буквите. Най-вече на български се го казва. Нека да остане UTF-8. Някой друг път ще обяснявам защо. Чакаме. И така. Както забелязвате, NetBeans създава един index.php файл, в който създава минималното за HTML съдържание. Ако не знаете какво е HTML, не се притесняйте, не е толкова важно в момента. Аз ще го изтрия, за да ви покажа, че нищо няма да стане, дори да го няма. Така, винаги много важно. PHP кода стои ограден от ето това и ето това. Това са PHP тагове. PHP таговете указват на сървъра, че в отрязъка между тях, т.е. тук, могат да очакват PHP код, за да може сървъра да визуализира този код, преди да визуализира изходния код отвън. Всичко отвънка не е PHP код. Има и съкратена версия на тези тагове, но аз не я харесвам. Сега ще изтрия това. Както ви споменах, първото, което ще се покаже е как да се визуализира даден файл, даден стринг. Визуализацията на стрингове в PHP става чрез този оператор echo. Както забелязвате, NetBeans отцветява тази думичка в синьо. Причината е, че това са запазени думи, за които ще ви говорим в следващия урок. Но за сега е важно да знаете, че има запазени думи в езика PHP. И нека да бъде Hello World. Записваме файл. PHP е интерпретаторен език и той не се нуждае от компилиране. Значи, ние създадохме един код, който казва: отвори PHP, изпиши Hello World и затвори PHP. И не изпълняй повече PHP. Този файл се нарича index. Ние сме го създали в папката. Като отворим папката на сървъра, ще видим, че тази папка Hello съществува. Тук има един файл index. Как обаче ние можем да го достигнем? Като отворим web сървъра, можем да видим, че първо имаме една графа Your Projects, но тук го няма. Това ето тук горе, където забелязвате, че пише localhost наклонена черта. След него изписваме името на папката, пътя Hello и даваме Enter. И какво всъщност му казах? Ние му казахме да влезнем в папката Hello, в папката www, която ние посочваме чрез това localhost и да визуализира индекс. Това ще е абсолютно идентично с това. И ето. Ние се успяхме да напишем файла, да изпишем на екрана Hello World. Толкова за днес. Ще се видим в следващия.